дизайнер и фронтенд девелопер. Всъщност, кой от вас по-скоро се занимава с дизайн и фронтенд? Окей, добре. За останалите имам нещо, с което искам да се поспорим с Калин. Той, че Drupal е за девелопери, а всъщност много добре се за дизайнери. А като дизайнер и като човек, който всъщност завършва графичен дизайн, занимавам се всъщност повече с писане, тъй като програмирането ми е интересно, дизайнът ми е интересно, всъщност в някаква степен фронтенда намирам най-добро пробваща да се изтъй, като мога да се реализирам на тези сфери. От тази гледна точка Drupal е много готин инструмент, който ми развързва ръцете много повече за спрямо WordPress и съответно не ме връзва в конкретни рамки, в които начин по който WordPress не връзва. Така че аз смятам, че Drupal е много по-подходяща система за дизайнери, въпреки че повечето от тях това не могат да видят в поглед. Не това си помня. Предимството на Drupal за вас, съответно за всички поради, които смятам, че Drupal е по-добра с съседни спрямо останалите. Това, върху което ще се фокусирам за 15 минути, не е какво може да правите Drupal и защо евентуално за дизайнери или фронтенд девелопери това е преимущество, а защо как могат да го използват, а всъщност какви са преимуществата за нас като професионалисти. На първо място, имам абсолютно пълен контрол на изгледа на съдържанието. Можем да стартираме много бързо, инсталирайки базова тема, инсталирайки безплатна тема, Drupal.org има над 1200 безплатни теми и съответно закупувайки си комерциална тема от някакъв маркетплейс, като обикновено варират между 40 и 60 долара, така че не е някаква сериозна инвестиция. Но по-важното случай е, че може да инсталираме Drupal и някаква тема, с която да започнем работа в рамките на буквално 5 минути. И тук нататък да можем да проверим интерактивност или нещо друго, което на мен като дизайнер ни е важно, по какъв начин може да се случи. Тъй като поне последните тенденции с това дизайнът се прехвърля от това да правим статични PSD дизайни, които след това да правим на уебсайт, че е по-скоро да започваме с динамични прототипи, които развиваме за това, което върши работа по начин, който са най-удобни и най-интерактивни. Достатъчно в това отношение е много удобен и бърз инструмент. Съответно, друго има много гъвкава темплейт система, в която можем да сме много прецизни с това какво променяме, къде го променяме. Съответно има много гъвкав контрол от крайния резултат. Това е способно с дизайнери. Аз искам да се чувствам абсолютно свободно, че когато искам да променя нещо по правилно, това мога да го направя много лесно, а не задавайки си милиони въпроси това къде се случва и точно по какъв ред изобщо възможно. Следващото предимство. Drupal е красив и без ограничения. Всъщност, като казвам красив, не говоря за дефолтната тема на Drupal, тъй като пък съм сигурен, че който от вас е инсталирал Drupal и отварял дефолтната тема, е по-скоро мнение, че това е нещо доста грозно и отблъскващо. Всъщност, целта на дефолтната тема на Drupal е да е функционалната администрация, а не крайна тема, която нашите потребители трябва да ползват като тема на техния сайт. Това, което е красиво в Drupal, е, че всъщност той не ни поставя някакви рамки, които трябва да вкараме нашия сайт. Ако разгледате повечето WordPress сайта, там повече или в маркетплейсовете за всички WordPress теми, схемата е доста ясна. Общо взето, с изключение на шрифтове, цветове и изображения, масово WordPress темите могат да ги вкараме сигурно в три категории. В сметка на това пък Drupal съм ви подготвил няколко примери, които по никакъв начин не са представителни спрямо това какъв е обема на сайтовете. А това са непопулярни сайтове, с които искам да ви демонстрирам, че няма никаква структура, по която някой не може да вкара един друг сайт. Тоест, там правим, като дизайнери правим това, което е важно за нас и нашите клиенти, а не това, което ни позволява системата най-вече. Ефектът от сайтовете ли е смачкащия ефект? Не. В общи линии нямаме някакво ограничение, в което да кажем, окей, винаги трябва да има един слайдър тук най-отгоре, пък след това следват три сервис менюта и надолу следват новините и блоговете, което е най-вероятно 70% от WordPress сайта, ако може да ги вкарат в тази рамка. Което лично за мен е много ограничаващо. Аз искам да създавам нещо, което е интересно и ползваемо за хората, а не просто да повтарям една схема, защото тя е много популярна. Следващото предимство. Чист код и оформление. Общо гледно, като фронт-енд девелопери, всички колеги сме много маниачени на тема чист код, добре написан код,
Код, който е семантичен, валиден и съответно трупа ни позволява да пишем такъв код. Той е инструмент, който ни улеснява в тази работа и съответно ни създава много главоболия по пътя ни към този процес. Разбира се, като всяко нещо, ако трябва да познаваме семантичния код, за да можем да го пишем, мисълта ми е, че не мога на трупане не застава не срещу нас в този път, напротив, той ни помага. И в това отношение следните модули Display Suite, Views и Panels са трите модула, които лично аз използвам в почти всеки проект. Panels не е в абсолютно всеки, но Display Suite и Views в 100% от проекта, които съм правил през последните няколко години, тъй като те ми дават абсолютно гъвкавостта и общо да е свободата да използвам конкретен HTML елемент на конкретно място, който е семантичен и подходящ за място. Другото, което искам кода ми да е под определена структура, съответно много това. Тази пълна свобода ми е дават Display Suite, Views и Panels и разбира се, Template Sample системата на група, която е доста гъвкава. Например, в един електронен магазин имаме за един продукт можем да го сложим в няколко различни изгледа. Например, на първа страница този продукт може да е в някакъв блок за промоция. Там имаме най-вероятно снимката, цената, евентуално какво е намалението или отстъпката на този продукт. Текущо и евентуално заглавие. Съответно, в вътрешна страница, обаче в страницата на категорията на този продукт, виждаме един списък от сходни продукти, които имат, да речем, по-малка снимка, но отново имат същите данни, по различен начин разположени. Съответно, благодарение на Views и Display Suite, в зависимост от това къде какво сме избрали да използваме, можем да управляваме тези изгледи, които от една страна са доста еднакви, от друга страна всъщност използваме едни и същи данни, които имат евентуални леки разлики в това как ги стилизираме, тъй като на първа страница отново снимка на продукта, но тя трябва да е по-малка. Отново не заглавие, цена и така нататък. И по същия начин може да управляваме вътрешната страница на крайния продукт, където отново имаме същите атрибути, които показваме на страницата, но там евентуално имаме пълно описание, коментари и други неща. Съответно, тези три модула ни помагат да абсолютно да изберем точно в кой момент, в кой изглед да показваме определен HTML код. Следващото предимство на Drupal. Дизайн за хора. Нещо много важно и много любима част е, като хора, които правим сайтове, много често се маниачаваме оптимизация и съответно някакви технически неща, които по никакъв начин не кореспондират с нашите реални потребители. За нас е важно да правим дизайн, който реални хора ще ползват и ще решаваме реални техни проблеми, а не проблемите на Google или проблемите на някакъв друг робот, който се познава и друга причина може да е полезен за сайта ни в услуги. С тази причина Drupal ми позволява да създаваме дизайн за хора. Тоест на първо време създаваме по-интерактивни сайтове. Drupal е динамична система, съответно имаме потребителски профили. На база на които можем да променяме потребителското изживяване. Тоест те имат профили, преференции, благодарение на това какво правят на сайта или какви настройки са избрали в профила си, ние можем да специфицираме, да кастомизираме потребителското изживяване на нашия сайт. Това е нещо много важно и отново също благодарение на jQuery и jQuery UI, които са заградени в ядрото на Drupal, може да създаваме доста интерактивни неща, т.е. не е необходимо да предареждаме една страница непрекъснато за някаква нова информация. Не на последно място, Drupal 7, което е последната актуална версия на Drupal, още от самото и създаване бяха вградени и тя бе създадена по много принципи, които принципи за прозваност и достъпност. Тоест, това как се използват моментите, как се структурират, къде отиват, е нещо, което хората, които писаха Drupal 7, започнаха да мърсъжават за него още преди да се създадат Drupal 7. Тоест, можем да ползвам много добри практики от самото ядро. За това как да пишем ползваеми и достъпни вебсайти. Преди да продължа с петото основно предимство на Drupal за дизайнери, искам да отворя една скоба. Тя всъщност Дривис, съосновател и лидер на Drupal проекта, твърди, че Drupal е подходящ за голям бизнес, че подходящ за сложни решения, че в обща линия е подходящ за голям бизнес и сложни технически решения. Съответно, защо обаче това е така? Когато един бизнес стартира нов продукт или нова услуга, в
са крайните цели. Съответно, ако приемем, че цената на нашия уебсайт е относително скъпа, винаги маркетинговия бюджет е много по-скъп, тъй като проект на обикновен проект на бюджета за уебсайт, той е в маркетинговия бюджет. Съответно, ако нашия сайт не е добре изпълнен или съответно закъснее или не е изпълнен така, че да отговори на маркетинговите цели, които са доста често много специфични от нашите клиенти, съответно това води до неизпълнение на маркетинговия бюджет. А съответно цената на неизпълнението на маркетингов план е много по-голяма от цената на изпълнение на уебсайт с някаква друга платформа. От тази причина Дрис и много други колеги смятаме, че Drupal е подходяща платформа, тъй като тя слага в нали вкарва в определени граници. Т.е. с Drupal имаме възможността да създаваме много специфични неща, които нашите клиенти изискват за разлика от останалите системи. Т.е. ние сглобяваме система, която отговаря на точно определени критерии. И съответно това е нещо, което бизнесът харесва и търси. От тази причина Drupal девелоперите правим повече пари. Съответно, това твърдение не е само мое, не и на колегите, съответно, точно твърдението за 10 пъти повече пари, дори на хора, които се занимават с WordPress. Твърдението на vpml.org, т.е. това са хората в WordPress, които се занимават с развитието на мултиязичност в WordPress. Т.е. това са много опитни на WordPress девелопери. Ако те твърдят, че това нещо е вярно, най-вероятно имат основанието да вярват. А каква е причината според тях? На този линк има доста дълго описание за каква вяра, че е причината. И в няколко изречения синтезирано е, че всъщност WordPress отговаря на 80% от нуждите на масовите сайтове. Тоест имаме нужда от блог, имаме нужда от корпоративен сайт, който е лесен, буквално сайт визитка с няколко неща. Окей, Drupal е супер, WordPress е супер бърз в това отношение, без много custom development работа, такъв сайт можем да направим доста бързо. Съответно обаче, когато става въпрос за advanced неща, за много по-специфични технически решения, които имат по-богата функционалност, обратното, Drupal е много по-функционален. И имайки предвид, че големия бизнес избира Drupal проекта точно за това, бюджетите за тези специфични проекти са и по-големи. По тази причина Drupal девелоперите изкарваме повече пари. Това също е еднакво валидно и за фриленс проектите. В големите маркетплейсове са правени такива проучвания, Drupal девелоперите, средностатистическата цена на Drupal проектите е около 1000 долара, а на WordPress проектите в фриленс маркет слайповете е около 500 долара. Тоест, дори за фриленсъри парите, които ще изкарвате, са два пъти повече. Така че, накратко, използвайте Drupal, правете готин дизайн и изкарвайте повече пари. Благодаря ви. Thank you.